Bella. Bo. Royce. Отлично отговаряте! Служи на Република България! Първата година започнахме с най-старото висше учебно заведение в Софийският университет. Втората година гостувахме в Пловдивският университет Паисий Хилендарски. Година, не случайно, сме гости в Националният военен университет Васил Левски. Да, добре хора. Непреходното значение на знанието е свое виждане, актуално, сякаш е формулирано днес. Този път е най-благородният. Път на подражание.